нямаш приятелите, тогава на всеки ъгъл ти намираш. Не спираш партиите квартални с марихуана да се зираш, ама не се взираш, просто с материал визираш. Да, обаче идва един момент, в който нямаш поста и ставаш един сегмент, употребен от еволюцията на хората. Вече си изхъбен, унищожен, за тях само гасър дребен елемент вреден, защото и ти може да го наладиш. Ама в този грешен момент вече за човек да важиш. При тях все едно на паважа лазиш. Ама копаленце, аз не съм интригант, нито трябва да използвам като стимулант. Хората се промениха, от другата се изкривиха, човешкото в себе си зад лъжите скриха. Хората се промениха, от другата се изкривиха и човешкото зад лъжите скриха. Се промениха, от другата се изкривиха, човешкото в себе си зад лъжите скриха. Приказката пълна е с различни гледни точки, останали са малко тези, които са ми браточки. Всякъде около мен виждам материалното чекалък, само за един зелен стрък. Станали въпрос за парчето пакета, стават и приятели, кварталните момчета. Пълно с приятели, щом ще се бавка, заслужаващи да гнят кварталната канавка. Иначе на доти, раздаващи го те не роди, а чадел, щом ще се купи, готов да се натопи. Текал съм тея супи, затова гледам на месо, плюка в лицето на всеки от това потекло. Ставам безмилостен, безкруполен гадяр и подавам го отзад на всеки един мишкар, който виждам всеки ден в смешния ми квартал. Всеки налъзвач, който от мен е ял. Хората се промениха, от другата се изкривиха, човешкото